Аневризма – дума, която звучи страшно, но в повечето случаи не означава това, което хората си мислят. Аневризмата е разширение на кръвоносен съд, най-често артерия. Стената на съда отслабва и започва да се разширява подобно на балон. Най-често се среща на коремната аорта, в мозъчните съдове, зад коленете и по-рядко на други артерии. Страхът идва от риска от руптура, разкъсване на съда, но не всяка аневризма се разкъсва. В много случаи аневризмите се откриват случайно и се проследяват с години. Рискът зависи от размера, локализацията, скоростта на нарастване. Важно е да се каже ясно: има аневризми, които са с висок риск. При определен размер, бърз растеж или специфична локализация, рискът от разкъсване става значителен. В тези случаи лечението не е по избор, а е необходимост. При по-малки аневризми наблюдение и контрол. При рискови се налага интервенция, която днес често може да бъде минимално инвазивна. Аневризмата не е присъда, но е състояние, което трябва да се оценява правилно. Ако темата ви засяга, линковете са в описанието.